scemo più ti associano il male e il male. Di cui vabbè, ti piace e ti associano tu. Lì, lì. Non conosci? Male, prossimo mi si possa... Ma cosa si può pensare che pacchi lo ti associano? Ne, adesso sono ubiati. Ce si occupa oggi? Adesso cade una persona. Ma dove c'è? Так социални, так ми се разгони фамилията. Ох, Боже, Боже, шумра. Шумра. За кой ли път шумра сега? Боже, Боже. Не, то не може. Аз трябва да се обада на гарсона, той разбира от тези неща. Гадните му социални. Оф, ще ме убият тия социални, не мога да ги сдържам. Защо така, що онака... Какво да ми обяснявам сега? Така си го искам, така си го правя сега. Селен ли съм сега? Това, че те се кажа, не ми пука. Майната ми ме обрешат. Все едно, помня, че съм с тях. Те, аз помня, че стана, ама те по-кура и няма да са нас, това е сигурно. Лъж беше, аз ще се обадам на Карсона, той знае как ще ги оправи той нещата си. Здрасти, баба. Здрасти. Не, ще седна при вас. Баба. Сега, ще ви казвам, една новина имам тук. Да. Та долу на табелката. Да. На таблото. Днеска идва един социален работник. Да. При никакъв случай не трябва да го пускате у вас. А, не. Ще отпомниш при няколко години какво стана Соня. Не да, не да. Та, аз се обадих на гарсона. Той ще оправи работата, ще се оправим с... Ние ще се оправим с него. Но, ако дойде при вас нещо такова, не го пускате. Не, не. Не, слушам. Каквото кажеш ти, такво. Защото, повече преди няколко години страшно беше, Соня. Не, да, да. Та, иначе как си? Добре. Физическо здраве как? Здраве, всичко хубаво. Едем, добре. Пием, ми няма... Трябва да, хубаво. Да пинем нещо да са. Шпинят, спокойно, шпинят. Да. Добре. Вече, запомнихте, няма да го пускате у вас. Не. Дума да няма. Не слушаме ме. Ние с делото спали. Ако видите, затварят му вратата пред него. Да. Все едно е никой. Точно. Разбрах. Разбрах, чест. Добре. Айде. Всичко хубаво. Айде. Айде. Чао. Чао. Вие случайно сте много социален работник. Да, съм. Абе, елате бе. Къде ще ме пусна? Гледайте тук напред, напред. Да се разпишете на прекупителството. Багаж, че имате ли багаж? Да, в колата е. Е, сега, след малко ще ви го оправим. Багажито няма да се притеснявате. Всичко е по-мет и масло. Хайде, ето тук напред. Къде влезете, десно и пособите и в ляво. Дай долната стая, а така. Ела. Ето тук ще ти трансанира. Нали сме много дружелюбни. Ето тук. Знаеш, може ще ти хареса вътре. Абсолютно съм сигурен, че ще ти хареса вътре. Сигурен си, че искаш да се съдиш. Ще видим какво е. И тогава ще пусна. Толкова ще може. Сега той е човек с претенции. Хайде да стоя. Thank you.
правда, все починаємо мене тако. Ну, от час мене вирогусь. Мані, мані. Дійш мені поверх. Ти вирог твоя дім спланувати на персон. Може. Що ми самоубіють тоді? Що ми самоубіють? Оце, ти дам ти правда, там на підіоконт печі. Не за мною, я сам ток-ток помню. Не, я треба до города гасовувати, то не можеш. Фух. Дам фото правильно. Аз ги откарам хотела с горалата сграда. Може да я видиш, ако искаш. Добре. Какво е ви бизнес? Моли? Какво е ви бизнес? Екстра, моли? Бизнес. А туризма? Добре ли е? Напред и нагоре. А касови бонове давате ли? Кога ли да? Касови бонове. Кой това? За покупките, за продажбата. Но и това се опресва съм разписъка, за никой не се оплаква от мен. Що преписваш се? Има... Ще докладвам на шефовете си. Ще докладваш. Трънт ще докладваш. Вече за днес? Или по-точно до сега? До сега, добре. Капец се. Хайде, мое момче, заповяй напред. Хайде, толкова на скотта. Трябва да ни спасяваш отново. Аз се опитах, сега е твой ред. Стана в привечер, трябва да го приемеш. Аз ще го изпратя от нас. И очаквам ти да се оправиш. Поздрави, Иван. Их. А още му казах какво да плеят. И несериозните хора. Казваш му едно просто нещо да направи, той не го прави. Ама че и хората. И това е несериозно вече.
Колесо социальной работы. Ты рисуешься? Да. Хочешь слушать? Бой. Кой? Ну ты надави на врата. Поташу. Кой тебе треба? Ходим с пушка. Капитан? А я его знам. Я как чухче бил, се казвал Иван. И? За кой си дошел при мен? Дойдох да проверя качеството на живот в селото. И вие социалните тотално ще разделите това качество на живота, което си има. Айде, Физи. Физи, не ми се обясняй. Айде. Та, господи. Ева тук. Та, това са малини, моето момче. Това е грозно. Да, надявам се да знаеш. Да, как можеш да... Забогаде. Ето към, сега жена ми ще дойде, ще те нахрани. Спокойно. Айде, забогаде имате. Айде. Аз сега ще изтикам, ти спокойно се тука. Е, сега. Ух, сега къде ли беше тази жена? Къде? И гаси жената не заки. Това е да писам. Дефинке, ма! Дефинке, излезим! Трябва да ти казвам нещо. Хрей. Кой си се развикал, бе? Тук цялото цяло ще ти слушаш само тебе. Дефинке, ма! Слушай ме сега внимателно. Дошъл ми е някакъв там... Знаеш ги тия социалните. Бърже ходи да му готиш нещо, че явно май е огладнял. Айде, бъбърс. Добре, бе, добре. Айде ще го сготвя на това тапана пак нещо. Айде. Тапана. Само тази. Сигурен си. Добър вечер, че? Здравей, отче. Да ви питам някой около въпроса. Кръщаване или за душица направо? Въпроси, не кръщавай, не за душница. Взе, че е към за душница тя. За селото. Въпроси. Сподели чата. Така, първо да ви питам, дали знаете за някакви законни сделки, които се извършват в селото? Не. За никакви? Абсолютно. А вашият съсед Иван знае ли? За? За някакви незаконни сделки. Ясно. Аз със себе съм хората на живота. Добре. Да? Още нещо? За пушките. Да ви питам. За вашия съсед. Е? Той има пушка. И той и аз имам пушка.
защото пак взима всичко. Дама номер едно. Лайс. Как? Давай. А когда ще спечелих парите, ама? Нищо има и друго. Къде? Нека е там в пришепвате, които ти дават. Там, там ли са? И в държавата смутнича. Чат дома. И там има много. Има Бойко Борисов. Не ги дава? Не. Не взима чак толкова. Ти от БСП взимат повече. БСП, ДПС. Ами ГЕРБ. ГЕРБ те взимат най-малко. Най-малко продукт. Ами Атака? Атака, за нея да не говорим тази Атака. Те май най-много крадат, не съм сигурен, ама моят изчисление май е така. Всички си крадат, само ГЕРБ най-малко. Тук е партия си. Ничия? Що така? Защото не са спечели доверието ми. А колегите от кои партии са приблизително? Те са от Атака. Много бързо ще махнем от тук. Много. В селото от Атака по-разно понася. Нито от БСП, нито от БКП, нито от ДПС. Аз не съм от никой на парите. Ама колегите са. Да. Късно стана. Той игри изиграх. Много игри играхме. Ще изповязвам и ви ще опяваме. Ще ходим да спим. Ти ще ходиш, аз си имам работа да спа падият. Да спите? Не.
Да идете. Да си почивате. Сурят. Да проповядват. Много късно само за проповядване. Тогава каква работа може да имате? Любов. Нощната любов. Значи нощно спане под завивките на Купидон. Добре? Само час в Купидон не е вярвам. Али видеш, че Андера... Чао! Чива, айде! Толкова почваме работа. Mm-hmm. Да, ясно. Ето, виж, кучетата са добре. Не правят проблем. Кучетата. Ето, турбата с дрехите ми стои тук. И речи. Mm-hmm. На пените ни пречи. Всичко стои, където си е иска и не пречи. Опакване. За сега. Ева, огледай, огледай. Пипай. Пипай, огледай. Какво да огледам? Само кучета вижте на земята. Само лежат тези кучета. Нещо правят ли? Те са за украс. Значи не са живи. Живи само съм го сложил за украс. Mm-hmm. Третирам ги от малки. Проблем? Мисля, че не. Не е никакво просто се кучете. Так, вие какво сте смислили в София си е ваша работа? Шефовете са ме плащали за това. Значи трябва да направя статистика. Мен кметът ме е уредил тук да ви клоня. И аз ще ви изгоня. Ако ще това да ми отнеме цял живот, аз ще ви гоня. Мислиш ли? Да. Миналите, направиха ли някаква работа? Миналите, които идваха в Лещен. И правиха ли някаква работа? Свършиха ли някаква работа? Другите не знам. Или изобщо те май не почнаха да правят така работа, защото не ги изгоняха преди да са дошли. Попа вече ти взе всички пари на комар. Вие до един вече се презвещавах и бяхте с попа. А ти откъде знаеш? Знам. Все пак живеете в моята къща. В седни стаи сме. Как ще знам? Не ви чувам се... Какво говорите? Какви карти хвърляте? Колко пари взимате, кой на кого обърши парите? И така нататък. Дали ще вади от климатката или ще се слага? Това също го чух. Не го учих. Видях, също малко понадничах през прозора. Значи те ме следили? Ние всички.
Та даже и тук аз в кръчмата аз не знам как слупам. Защото дори аз не знам кой е как слупам. Но трябва да издавате. Как? С машини трябва да си купите модерно оборудване. Аз както съм се родил, не съм излизал от това село, ти ще ми говориш да си купа машини от някъде. Ами, че трябва да си поръчате поръч с интернета. През какво? Интернета. Кой е интернет? Ето, което ги използват повече в София и в всякъде другаде. Очевидно съм в това село. Очевидно. И защо пък вие ще ми кажете аз с какви машини и с какво ще работя? По-скоро цялото село с какви машини и с какво ще работи, как ще работи и как ще изпълни. На... Тук хората... Тук хората много ги интересува какво приемат в Народното събрание. Да, би трябвало. И защо трябва да ги интересува? Внимание, сме зависими от вас. Може би да някъде. И с какво сме зависими? Туризма. Що пе туризма? Абе, тук идват много повече софиянци и граждани, отколкото са радна. Така. Приселени ли? Що? Но идват по-малко, нали така? Показателите са изравнени. Но дори зелените го правят това. Всички, освен вашето село. Не сме единственото село. Може много села, като нас. За швенти капели и интернета не са го чули какво е. Развяват швенти капели назад. Какво е град? И защо е взел, ще ми пращат социални работници. И за Бога, защо правят всяка година тази статистика за качеството на живота в село? За да разберем дали е подходящ за туризъм. Качеството на живота е добро. Добро е качеството на живота. Ако нямаш туристи, пак че е добро. Сега се заключваме, преди не се заключвахме. Тези тия туристи ни разделиха качеството на живота. Защото почнахме да се заключваме. Край на стената. Аз ви... Ей, социалния. Притеснили си нещо? Много! Как спокойно си? Спокойно. Спокойно. Давай, чувай. Няма да спокойнеш. Башки! Няма да се притесняваш. Спокойно. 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 Хайде ела се до нас. Какво ще пееш у вас? Една игра. Хвани мъде. Искаш? Ще видим после. Ела де. Ела де. Хайде. Хайде. Къде отиваме? Има надежда. Край. Да. За винаги ли?
Има надежда. Имай се винаги. Пим, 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 пим. Айде и това избега. Най-сетне. Слушаем от него. Ай, не ми беше хубаво с него. Скъпи зрители на този късометражен филм. Надявам се, сте си взели поука от селянията в Борави селяни. Надявам се да не повторяте същите глупости, когато искате да гоните някой човек. Защото това не са най-практичните неща и най-практичните мисли за гоене на какъвто и да е човек. Ако ще и комарджия да викнете, да му вземе всичките пари, ако ще и... Ако ще и кметиста да дойде, ако ще и аз пак да дойде, става малко неловко, нали? Изберете си просто някакъв лесен, удобен начин. Имате си интернет, влезте в интернета и вижте. Не копирайте глупостите, които ние направихме. Мерси и до нови срещи.